Същността на системата Quattro на Audi се състои в синхронизираното взаимодействие между четирите задвижващи колела, което прави автомобила стабилен на пътя и с повишена проходимост при всякакви терени и условия. През суровата зима на 2012 година, 4 мъже демонстрираха на заседналите шофьори предимствата на Audi Quattro. Група от 4 здрави момчета, облечени в Quattro екипи, помагаха на закъсалите в преспите шофьори, избутвайки на ръка техните автомобили. Видео от зимния екшен беше качено в YouTube. 3 месеца по-късно е гледано близо 54 000 пъти. Освен в България, най-много в Япония, Франция и Литва. Цифрите показват, че е достигнало точно до когото трябва. Спасителната акция на Audi Quattro Action Team излезе извън пределите на YouTube и генерира множество безплатни публикации. Тя бе отразена в над 50 сайта, между които Top Gear, Offroad, официалният Twitter акаунт на Audi, голяма част от специализираните сайтове за автомобили, както и в някои от най-популярните сайтове за реклама.